fakultet, dakle posle su inženjeri, diplomirani inženjeri, master inženjeri. Danas trenutno na fakultetu studira oko 1200 studenta. Fakultet postoji 44 godine. U okviru infrastrukturnog programa za visoko obrazovanje fakultet je aplicirao sa projektom i dobio sredstva za opremanje laboratorija, adaptacija laboratorija je u toku. Fakultet je završio projekat akreditacije laboratorije. Fakultet vodi projekte ili je partner u drugim visokoškolskim institucijama na projektima koje finansira Ministarstvo nauke, tako da trenutno učestvuje na oko 17 projekata. Jedan projekat vodi iz oblasti monitoringa i zaštite životne sredine. Fakultet je ove godine dobio tri projekta iz fondova koje finansira Evropska unija iz grupe prekogranične saradnje i danas govorimo o jednom od njih iz oblasti zaštite i održivog razvoja. Zajedno sa Ministarstvom rada i socijalne politike fakultet je takođe imao jedan projekat sa norveškom vladom, unapređenje bezbednosti zdravlja na radu u Srbiji. Fakultet sarađuje sa privredom po mnogim pitanjima, ovde su navedeni. Fakultet očekuje da će, zahvaljujući stručnosti i kompetentnosti fakultetskog kadra, moći da ispuni ulogu koja mu je poverena u akreditaciji i smatra da je obaveza fakulteta kao visokoškolskoj ustanovi da podigne svest i unapredi bezbednost i zdravlje na radu u Srbiji. Sa diplomom fakulteta se može svuda, zapravo hoću reći da je priznata u svetu. Sa diplomom se studenti mogu diplomirani zaposliti u obrazovnim institucijama, naučnim i stručnim ministarstvima, u proizvodnom sistemu i tako dalje. I toliko o fakultetu. A nešto malo o projektu, reći ću, projekat je naziv projekta, je priprema reka za implementaciju digitalne ekološke na školi za obnovljive energije. Vodeći partner je Univerzitet rudarstva i geologije iz Bugarske. Ostali partneri na fakultetu su, znači jedan od partnera je Fakultet zaštite, zatim Tehnička privredna i industrijska komora Bugarske i regionalno ekološki centar za istočnu Evropu, odeljak Bugarska. Projekat traje, koji si prekogranične saradnje godinu dana. Ja ne bih pričala o ciljevima projekta, kao bih prepustila menadžeru projekta. Sada je predviđeno da se obrate predstavnici koji su partneri na ovom projektu, pa bih najpre zamolila koleginicu koja je sa Univerziteta rudarstva i geologije Sveti Ivan Rimski iz Sofije, da nešto kaže o svojoj instituciji. Izvolite. Мене удоволствие да бъда тук, да кажа няколко думи за нашия университет, още повече като партньор на този проект по трансгранично сътрудничество по европейска схема за финансиране. Университета, Минно-геоложкия университет Свети Иван Рилски в София е единствения университет в България, който подготвя кадри в сферата на геологията, търсенето, проучването на минерални и енергийни суровини. Дали разумите, ако мога нещо да питате, да помажем, ако не е интересно? Университетът се намира в София. Той е зеленият университет. Това е през 1953 година и, както казах, макар и не е много стар, тази година познавахме 60 години. Единственият университет в България е толкова тясно специализиран и от неговото създаване повече от 1700-17 000 инженери са завършили както българи, така и цяла Европа. Университетът е акредитиран. Разполага с много добра база за обучение, богати музеи по палеонтология, стратиграфия, минералогия, топография, полезни изкопаеми. Съвсем накратко само да ви кажа, че университетът разполага с около 400 човека персонал, който включва професори,
доценти, асистенти и администратори и повече от 2500 студенти годишно се обучават в нашия университет. Основната мисия на университета е да обучава кадри и специалисти в сферата на търсенето, проучването и на минерални ресурси в сферата на геологията, минното инженерство, екологията и инженерството. Ние провеждаме обучение през целия живот. Работят, може би, най-добрите специалисти в България в тази сфера. Имаме много добра база. Университетът обучава студенти в трите нива – бакалавър, магистър и доктор. Просто само накратко, това е нашия ректор. Имаме три университета, извинявайте, три факултета. Това е структурата на университета. Факултет по биологоучвателен факултет, минен факултет и факултет по електромеханичен минен факултет. Департамент по хуманитарен департамент имаме в Южна България колеж, администрация и ресърч център. Много добри условия за обучение. Съвсем накратко, колко така минавам да видите структурата на нашите факултети. Обучаваме 17 бакалавърски специалности и 43 магистърски специалности имаме. Това са специалностите, магистърските в линия факултет. Това са департаментите в факултета, в електромеханичния факултет и съответно департаментите и катедрите и в биологическия факултет, където е всъщност и катедра екология и опазване на околната среда, както и до биология и инженерна биология, които най-така пряко са свързани с темата на нашия проект и администрация. Значи съвсем така, това е тази нашата университет. Još jedan od partnera je komora, privredna komora Pernika. Zamolit ću gospođu Vojku Pavlovu, predsjednicu komore, da nam nešto kaže. Hvala vas. Pokušat ću na brzinu vam da objasnim šta je kakva delatnost ima naša komora i zašto mi toliko surađujemo sa ovaj vaš grad Niš. Комора Перник е дело от Бугарска комора, прибредна комора, която има 28 регионални комори. Перник е една от них. Ми смо кренули 1991 година као регионална комора и имамо върху добра сарадня с комора Ниша, прибредна комора, град Ниш. Наш първи уговор с комора Ниш е бил još в 1993 година. То е било заиста давно, али изсечваме се ово време, каде е било ембарго, каде сте имали пълно проблема. Ми сме сурочивали онда и първи, за радост, ми сме добили контракта и сме чул предусече и с Ниша и предусече и с Перник. Tako da mislim da to je zaista jedan dobar primjer za to kako mi zajednički možemo da radimo. Imali smo nekoliko projekata kroz ovaj prekogranični program, uspješni, hvala Bogu. Svi su se završili kao što treba, sad mi je završilo samo pre nekoliko meseci i sad smo zaista vrlo srećni da smo partneri opet ovaj put sa Univerziteta Niš, Univerziteta Sofija i ekološka naša organizacija. Inače, za komoru, kao što sam rekla, kao i vaša komora, to je zaista, znate, organizacija koja mora da surađuje za biznis i to je zaista jedan i cilj ovog projekta koji sad ću da realizujemo, da surađujemo za to da se zaista investira
као резултат от овог проекта, кой ќе подари тоа да завршим успешно, да може наш бизнес да се упути на тоа да инвестира у обе централи, кои заиста са наш цил като разражен овог проектът. Я се извинявам, мои сръбски не съм вече била давно, не е добър, а някои имате някакви питания, моля ми за и за проектът, као циливи, и за комора, и за наша организация. Ами имам питам везено за комора, да ли членство комора на обавезно или вие? Как е по вашето? Аха, у нас никак не е било обавезно членство комори. Той е, мислим, да е такса в Европи, по цяла Европа. Знам от вас да са се менили някакви ситуации, било е обавезно, сега че да бъде волонтерен, мислим. Аха, имате нови закони да добавят на тях. От нас не е било никак обавезно. И едино ми, наши членове, ангажуемо се, що можем ми да предложим за бизнес, некако да се олакша и колаборация в бизнес. Регионалният център за екологичен център е представен в почти цяла централна и създаден първоначално за Централна Европа, след това се разпростира в цяла Европа, има представителство във всички страни. Основана през 1990 година. Управлява има представителство 29 страни европейски страни. Това е и правителствена организация. Изпълнили са значителна степен доста проекти, основно в екологията и оценката на влиянието на екологичните. Основно към занимания да се са насочени към образователни програми в сферата на екологията, подкрепа на държавни проекти, на национални проекти в тази сфера и създаване на общи политики и практики в на само на бързо и след това са някои от проектите, които са направили РЕК. И това са контактите на български офис. Ние се радваме, че тази екологична организация се включва в нашия проект, тъй като вие ще видите и от анкетата, този вид водни електроцентрали има малко негативно отношение, тъй като те в малка и по-голяма степен променят климата, природата и като цяло ландшафта. И затова тази технология, която предлагаме, е коренно различна. Тя е природосъобразна. И затова и те се съгласиха да бъдат наш партньор в този проект. А сега ще ви представяме кратко проекта. Слоговете са на английски, аз ще ви говоря на български. Вие, надявам се, да успеете да ме разберете. Това е наименованието на проекта. Ривърс. Заглавието дойде спонтанно. Както виждате, логото на проекта е идва да покаже какви са основните цели на проекта. Да овладеем реките, но да се съобразим с природата и нейните обитатели. Да наложим нови иновативни технологии, но те да не вредят негативно на жизнената среда. Основните цели на проекта са е да повиши, да промотира и да повиши използването на възобновяемите енергийни източници. Но такива енергийни и възобновяеми енергийни източници, които не вредят. Да. Тъй като проектът е трансграничен, сме се съсредоточили в трансграничния регион, който включва реките Нишава, от сръбска страна, от българска страна, включва Ерма и Струма. И както и двете езера, Васинското езеро и язовир Пчелина в българска страна. По време на проекта те ще бъдат проучени по отношение на хидрологията,
като дебит, като геология, като разположение, за да се види къде са най-подходящите места за приложение на тази технология, нова технология. Проектните партньори вече ги видяхте, те се представиха всичките. Екипът по отношение на партньорите е много сериозен и за мен е изключително чест да работя с толкова много и толкова изтъкнати партньори, всеки специалист от неговата си сфера. Не са случайно подбрани, всичките са доволни. Специфичните цели на проекта са да изследва изцяло правната рамка за изграждането на бързината, наличната система, технология, сегашната технология, която се използва, потенциалните места за въвеждане на такива технологии, като окончателен резултат от проекта ще бъде издаването на един наръчник, който ще включва всички подходящи места, където могат да бъдат приложени тези технологии, подкрепени с хидроложки, геоложки анализ, анализ на инфраструктурата, електропреносната мрежа, анализ на инвестицията, колко е потенциалната необходима инвестиция, подкрепено с анализ на съответната възвръщаемост на инвестицията. Така че, когато един инвеститор реши да направи някакъв път, той да има просто да се избере сравнение с неговите възможности подходящо място. Ще бъдат проведени редици изследвания. Първоначалното изследване е да види текущата ситуация, оценка на водните електроцентрали по отношение на правна рамка, по отношение на ограничения, държавни, местни ограничения, изисквания за лицензии и така нататък, да видим какво е текущото състояние, развитие и така нататък. Следващото изследване е да се направи сравнителен анализ на малките електроцентрали с техните възможности, да видим действително, че къде се намира тази технология, която е стандарт, ще ви запознае с самата технология. Ще бъде разработена обща методология за провеждане на изследването, съответно изследване от двете страни на реката, геоложки анализ, анализ на инфраструктурата. През цялото време проектът ще се работи в тясно сътрудничество и от едната страна и от другата страна на границата. Българските и сръбските екипи ще работят съвместно, като всяко едно изследване има обща методология и обща, накрая се дава общо заключение, общо изследване за оформя. Съвместно двата екипа, това е предизвикателство за нас, тъй като трябва да работят едновременно два екипа, но пък за сметка на това ще бъде този проект, ще ни позволи да се опознаем като съседи и да си създадат едни бъдещи взаимоотношения не само между нас като партньори, но и като изпълнителите, които ще работят по проекта, експертите и научните организации. Като резултат ще бъдат проведени, това са резултатите, работни срещи, прес-конференции. Идеята на трансграничните проекти е непрекъснато да се срещаме, да се виждаме, да се опознаем едни и други и да може да работим за бъдеще по-добре, не само по време на проекта, ами и след това. За тя и лише казах. Целевите групи са общините в трансграничните региони, бизнеса, търговските палати, научните организации. Сега да ви кажа няколко думи за самата технология. Технологията е така наречения Архимедов винтер. Тук ще видите, това е риба. Те спокойно преминават рибите при тази технология. Тя се върви с бавни обороти, така че не се задръства, не пречи на животните. Ето още няколко. Съжалявам, това не е моят компютър. Не мога да ви покажа такова никога снимки, но бекграунда на презентацията е
една от тези снимки. Това е като цяло, което имате някакви въпроси.